моя звезда. Звезда любви, приветная, ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. В този документален филм става въпрос за актьора Владимир Смирнов, или както ние се го знаехме, Володя Смирнов. Вече минават почти 7 години от неговата смърт, но следите и спомените, които той остави за своята игра на театрална сцена и в киното, не избледняват. И неговия принос в развитието на българската сценична култура остават като трайни за едно дълго време, не смея да кажа за цяла епоха, но дълго време той е бил на сцената и дълго ще се помнят, независимо от годините, които минават, от раздялата му с живота, с сцената, ще се помнят и ще живеят в спомените на театралните и на кинозрителите. И голяма част от неговия потенциал на творец се дължат или са отпечатък на неговата житейска съдба. И във връзка с това си спомням едни думи на американския писател Хемингуей, който на въпрос каква школа човек трябва да е минал, за да стане творец, в случая с Володя, за да стане актьор и също творец, той е казал, че тази школа е нещастното детство. За пръв път българската публика се запозна с Володя Смирнов в неговия филм "С Богом, приятели". 1969 година ми се обади кинорежисьорът Шаралиев. Между другото, според мен, това е един от най-добрите ни кинорежисьори. Аз не съм снимала много във филми. Аз съм театрална актриса, но все пак бях заснела 2 филма с малки роли именно при Шаралиев и той ми се обади един ден и ми предложи роля в новия си филм "С Богом, приятели". Тая супа ти я правеше 100 пъти по-хубава. Така е? Пак си без връзка. Колко пъти съм ти казвала, че... Колко пъти? Няма да ги броим. С каква връзка искаш да бъда? Червена. Или нещо, което да отива на очите ти. По-тъмно. На здраве. На здраве. Как е брат ми?
Расте. Ако знаеш какви грижи ми създава, много повече, отколкото ти на неговите години. Затова пък сега аз ти създавам грижи. Но ти свикна. Свикнах. На всичко се свиква. Не е верно. Благодаря. Не е верно, иначе би останала вкъщи при оня, който се върна с острига на глава. Затворник. Дребният престъпник. Стига. Който 3 години беше далече от нас и се върна, за да изкупува всеки ден с нещо вината си пред теб. Пред теб. Най-лесно е да избягаш от виновния. Беше ми останала някаква гордост. На здраве, майко. За гордите хора. Макар че с остатъци не се прави кой знае какво, дори и да са от гордост. Аз даже не помня дали каза заглавието тогава, но помня, той ми каза, ще снимаш с един твой съотечественик. И аз много бях озадачена, викам, как вие сте поканили за централна роля актьор от Съветския съюз? Той каза, не, той е като тебе руснак по произход, но той вече е български актьор. Той ми направи много добро впечатление и като партньор, и като изпълнител на ролята. И искам да отбележа, че през 70-та година на този нашия Варненски фестивал, мисля, Златната роза май се казваше, да, този филм получи първа награда и много голяма, много висока оценка. И трябва да кажа, че това беше един триумф тогава на Смирнов. Не само, че той беше действително един великолепен изпълнител на ролята и носител на новата мисъл, но той беше много хубаво момче, имаше страшно много фенки между младото женско население. Какво? Завършихме. От утре нататък ви чакат големи дела. Всеки от стайно в себе си желая да стане велик човек. Искам да кажа нещо за уния, които ще останат обикновени хора. 5000 мъже ще построят един нов завод. И ще останат запомнени само няколко имена. Хиляди ще отидат в космоса. Историята може би ще запомни само името на един. На първия, който видя Земята отдалече и каза, че е прекрасна. Ще се гордея, ако някога някъде чуя да се споменава с уважение и някое познато за мен име. Ако не чуя, вярвайте ми, от това няма да стане по-малко вярата ми в това, че някъде в България живеят достойно 39 момчета и момичета, 39 комсомолци от бившия 11 А. Но той беше един чудесен актьор и много жалко, че така рано си отиде. Много. Просто мен ме е срам, че аз живея, а него го няма. Той, който играеше сина ми. Жалко. С Володя Смирнов се запознахме 70-та година и по-нататък мога да твърдя, че тези първи контакти в младежкия народния театър за младежта се превърнаха в едно приятелство. Той участваше в 2 мои пиеси. Първата "Изключителен шанс", а втората "Съдии на самите себе си". В онзи период от развитието
на Народния театър за младежта, когато той се намираше в апогея на своето развитие, а Володя Смирнов се беше превърнал вече в една ярка звезда. От една страна ми е много приятно да говоря за Володя Смирнов, защото той е свързан с мен с едни хубави, много интересни времена. И за мен, и за всички нас, и главно за него. А от друга страна ми така нахлуват едни носталгични усещания и тъжни неща в главата, но те ще ги оставим накрая. За Володя Смирнов бях чувал като млад артист, понеже аз бях в Пловдив, после в Сатирата, той беше в Шумен е бил, след това не знам къде е бил пак и в Младежкия театър. За първи път го гледах в Младежкия театър в едно представление на един друг мой приятел, Георги Богданов, прекрасен белетрист и драматург, Сезонът на големите дъждове. Това беше едно много скандално представление в уния години. Той коя година? 71 година някъде е било. Тогава комсомола, още обществото беше скочило по някакъв начин срещу тази пиеса, обвиняваше в някакви такива разрушителни такива влияния и разрушителна сила на някакъв сирет. И имаше един голям диспут в залата. Като на страната на Георги Богданов, в случая на Володя Смирнов, който играеше това представление главна роля, и Банко играеше, Бог да прости него, застанахме ние, колегите им, аз тогава бях в Сатиричния театър. Неговото присъствие като звезда на нашата сцена и нашия екран е свързано и с това нещо, с по особения начин на вписването в конфликтите на нашата страна. Той беше от друга страна. Руснак, завършил в Ленинград, сега Петербург. Негова голяма любов тук с една наша колежка го доведе в България. Много беше очарователен. Неговите големи роли, които аз съм му партнирал, са няколко. Но особено така беше ярка Д'Артанян в Тримата мускетари. След това играехме заедно в Любов необяснима. Едно представление направено от Младен Киселов. И играехме в Мъжа си е мъж. Нашия превод беше Човека си човек от Бертолт Брехт. Разбира се, една от най-ярките ни срещи с Волата беше в едно блестещо, според мен, пък и според света, защото обиколи също света, представление, което се казваше Дундо Маруе. Марин Држич, това е един ренесансов автор на Хърватия. Точно преди Шекспир е написано това. Мирослав Белович, един сръбски големите им режисьори, класиците им на 20 век, го постави с нас. Аз играех Помета, той Попила. Аз играех така, да беше основната, носещата роля е Помет, моята, обаче Попила е основният противник, основният, как кажа, конфликт ми е с него. Това беше едно блясково представление. Това ни е така, една много силна среща с него. И Волата беше човек на полето на честта, ако му така се изразе, като един истински артист. Така, трубадур. С такова самосъзнание. Имаше нещо даже малко наивно в това. Малко приповдигнато, но в това му беше чара. Това беше красотата. Той, например, изключително свирише и пееше, когато се събирахме в нашите прекрасни вечери в един такъв дух на капусници. Прекрасно пееше, много интересни песни, романси руски. Естествено, че Висоцки го знаеше половина на Изус. Освен това, стари руски песни, старинни такива, много интересни, които са ме впечатлявали много. Това е красивата страна на нещата. Няма да говоря за фенките му, защото те бяха безброй. Аз си спомням Волата като един много светъл човек и чудесен голям актьор.